Здравейте, приятели! Днес тук в София е изключително ветровит ден. Вчера също много валя и двата дни, но вятърът и днес продължава. Небето е намусено, но хората гласуваха. Надявам се, че всеки днес е дал своя глас в подкрепа на едно по-добро бъдеще за родното му място. Аз пък реших да ви поздравя с едно стихотворение, въпреки ветровитото и дъждовно време, защото смятам, че най-големия дар това е любовта и хората, които получават и раздават любов, са, може би, най-богатите и най-щастливите хора. Стихотворението ми се казва "Обичай, обичай". Обичай, момиче, обичай, шептеше ми странният глас. Обичай живота себичен, обичай го с цялата страст. Посрещай кервана на дните с усмивка, с прегръдка, с копнеж. Обичай без страх, упорито, избъдвай мечти, да растеш. Обичай безкорисно, лудо, и пламъка в тебе пази. Животът, дори да е труден, не дей да го давиш в сълзи. Не дей да живееш на ушким, рисувай по него съдби. Обичай го, дръж го на мушка, бъди му другар и любим. Обичам, обичам, обичам. Сърцето ми пръска искри, на малка звезда заприлича и свети с любов и гори. Хубава вечер ви пожелавам.